В студиото вече е професор Чирков. Добре дошли. С вас се разбрахме, че здравеопазването на този етап е тема, която няма как да се справим. Очевидно е, и той Дянков го каза, реформа в здравеопазването в някой друг мандат. Така че, нека да се отдадем на съвети за самопомощ и взаимна помощ на хората. От вашия опит, колко 40 годишен на човек, който общува с хората? 50 години. 50 години. Добре. Така, като се чухме с вас преди няколко дни, вие ми казахте, научно е доказано, че има една молекула на погрузняването. Тази, която показва, че човек... Погрузняване ли? Да. Не, остаряването. Остаряването. Добре, на остаряването. Молекулата на остаряването. Аз съм се объркала. Защо? Че когато човек е лош, когато е завистлив, то остарява по-бързо. Ма то е свързано с някакъв вид и с погрузняването, според мен. Така ли? Като аз съм забелязала. Аз съм забелязала, че лошите хора стават много грозни. Така ли? Да. Може. Да. Наистина. И съм го говорила с мои други гости от преди години. Наистина има нещо, което променя човек. Аз се тази тема, защото скоро четох преди една седмица една жена на 114 години, испански произход. Всичките нейни близки са починали 30-40 години преди нея, пък тя, нали, същия генетичен строеж и въпреки това тя 114 години живее. Но веднага това накара много хора да се замислят, а преди това е проведено едно изследване пак в Америка и имам колеги, например, мои от Тексас, които го питат колко годишен си на 97. Кога се пенсионира на 95? Хирург, сърдечен. Елцин на 94 години е опериран от Дебеки, който е на 94 години Дебеки. Той идва тук, мой приятел е. Който показва, зависи, независимо каква позиция вземаш, колко отговорност имаш, зависи как мислиш. И ние знаем, че сме грешни, завист, а това води до омраза, а това пък води до отмъщение. Това го има от еволюцията. Който не е при тая еволюция на възпитание и просвещение не е потиснал тези качества, такъв човек умира много по-бързо от сърдечно-съдови заболявания и от карцином, рак. И после се чудиме защо така млад човек или по-възрастен човек и т.н. умира от рак. Вижте, така е структуриран мозъка, че той е благодарен за всеко нещо, което му създава радост на тялото и на човек. Той е благодарен и тогава ти праща специални хормони, които отиват в един специален отдел на мозъка, наречена амигдала. Той е като бъдема такова структура. И тя праща на предтемпоралните части на мозъка съответните сигнали. И тогава те дават един сигнал на онези гени, които пускат такива ензими, или отделят такива ензими, които човек се чувства по-добре и наистина е и по-здрав, и по-силен, и имунната му система остава по-интактна, което значи, че той по всяко време може да преодолее каквото и да е заболяване. Чърчил, например, е пушил, пил уиски и го питали как се стана на 96 години. Да казва от уиски и от цигари. Верно е, че цигарите са доказано вече. И тлъстината, и цигари. Той алкохола е доказано, че вреди, и кръвна захар дига, освен, че ставаш агресивен. Но това са адитивни фактори към заболяванията. Ние говорим за онези, които човек не може да ги преодолее. И този, който е с завист, с омраза и с желание за отмъщение, той непрекъснато дразни мозъка си, и то задната част на така наречения морското конче, хипокампуса, който праща тези негативни сигнали и негативни молекули и вместо да носят енергия на рака, за да се храни повече, отколкото нормалните клетки, те тогава му ръсат много повече енергия. И сега един немец в Хайделбергския институт се чудат сега как да намерят онази молекула сигнална, която да потисне тази, която им изпраща енергия на карциномните клетки. Това е най-новото, което сега се работи. Което значи ние сами можем чрез доброта и чрез желание
по-скоро да помогнем и да ни доставя удоволствие, че съм създал радост на някого, а ние идваме на земята да имаме здраве първо и след това радост. Верно, че радостта се купува с много неща. За да купа на децата това да се радва, да купува на фамилията това, трябват пари. Зато и работим. Но точно тези качества правят един човек много по-добър и по-силен. А освен ако няма някакво родено заболяване и друга структурата на гените е направена така, че водят до заболявания, които са всъщност неприятни и много по-рано, отколкото трябва да бъде. Когато се чухме и в разговора вие заспоменахте тези неща, аз на секундата реших да ви поканим, защото ние се чухме по друг повод. Да. Защото това е удивително, когато един човек, един лекар, който при това е хирург. Ние сме свикнали, че вие лекарите и хирурзите говорите, игнорирате тези психологически фактори. Веднага ще ни кажете спри да пушиш, спри да пиеш, не се претоварви, ходи на чист въздух. И изведнъж професор Чирков ми разказва за това как човек със силата на мисленето може да остане по-дълго млад, по-дълго здрав и по-дълго щастлив. Аз самата съм се отнасяла с ирония към този тип семинари. Мислете положително, как да оцелеем. Това са общи лафове. Да, общи лафове. А на вас колко време ви беше... Колко време стигнахте до тези изводи? Още от началото. Значи, системата на Исус Христос, ценностната система на Исус Христос е толкова добра, тя е готова, тя е дадена. Жалко, че не учиме в училище да подготвяме младите деца и момчета за добри граждани на обществото. Тя вече е готова и 2000 години триумфира в страни, които са по-напреднали от нас. И ще съжалявам много, че ние това не можахме да го ведем като задължителен предмет в училищата за изучаването. Не вероучение в този смисъл, защото има различни религии, а пък самите църкви, религии и какви ли не, те искат да имат влияние и власт, и пари, и т.н. Аз говоря за точно ценностната система на Исус Христос, който ни учил на някои неща. И ако им позволиш последно, понеже знам, че малко ти е времето, мога да ти ги... Да, понапрегне ни се предаването, но нищо, имам още време. Мога да ти ги резюмирам в няколко неща. 3 неща са необходими и трябва ти да пожелаеш на другите и на себе си здраве, радост и добри приятели. 3 неща трябва да овладяваш. Това е темперамента си, да не си яростен, избухлив и т.н. Езика, вокабулара, как говориш, как си готов другия да го спечелиш, а не обратно да го отхвърлиш и твоето поведение да овладееш. 3 неща, казва, трябва да култивираш. Това е куража, добротата и любовта към околните хора. 3 неща трябва да дадеш. Това е за по-бедните, ако си по-богат и по-добър, дай им това, което им трябва. За да могат и те да имат достъп към това, което сега, особено технологията и науката е постигнала. Една дума на утеха за тези, които са тъжни. Намери тази форма. И казва, дай също така и поздрави онези, които заслужават. Похвали ги, защото са постигнали нещо. 3 неща, казва, трябва да избягваш. Това е, ето, жестокостта, вехеблихайт е надменността и неблагодарността. И 3 неща трябва да се наслаждаваш и това е красотата на натурата, децата и възрастните хора, които са стигнали до тук. Откъде е това? Това аз съм го изфилтрирал от ценностната система на Исус Христос. Това е твоето общуване с Исус Христос, така ли? И ти си стигнал до това. Да. Как общуваш? Минах на тия, ама сме приятели от години. Аз общувам, да. Аз ще ти кажа как общувам. Общувам с това, че непрекъснато си казвам, защо се ядосваш на това. Защо не можеш да се овладеш? Защо не можеш да го кажеш по друг начин? Може по-спокойно. И сигурно ще спечелиш този като приятел, а не обратно, като враг. Защото този, който само мисли за отмъщение и за това, непрекъснато дразни мозъка си и мозък му е неблагодарен. Той му изпраща специални, точно тези сигнални молекули, това са пропротеини и казват на гените, изпратете му там сега различни хормони. Това е да му дигнете кръвното налягане,
да почват да се размножават клетки, които до сега са спали, това раковите клетки и т.н. Ти живееш ли по този принцип? Когато някой ти причини голям проблем, голямо зло, когато нещо страхотно ти наврежда на теб лично, ти как преминаваш през това, без да изпратиш към мозъка си тези клетки на гнева, да ги кажеш? Точно това правя. Ма можеш ли? Мога. Истина ли? Мога. Как става? С техника виждаш, или как? Виж, аз съм премахнат, въпреки че имам договор. Аз съм създал клиниката, създадох учениците, всички, които кардиолози и кардиохирурзи в България, съдови хирурги, са само мои ученици. Но дойде един така просто лекомислено да се ходи. Аз не съм се ядосвал върху това нещо. Казвам, не ти вярвам. Как не си се ядосвал? Не. Изобщо? Не. Аз казах следното. Това, което той е направил, не е правилно. Но това си е негов проблем. Той ще страда един ден за това, че е направил грешка. А аз съм по-добре. Ще търся друго нещо, което е градивно. Ревността. Има една романтична, градивна ревност. Има една деструктивна ревност, която ние казваме завист. И тя е опасна. И зато, ако ние се придържаме към тези неща и намериме сила, чрез еволюцията на възпитанието, еволюцията на цивилизацията, да можем да ги премахнем тези неща, да ги потиснем, няма да има толкова много конфликти между нас. Не трябва веднага всеки някой, който не е успял да не каже некадърник. Той е малко го това, тая не струва, бе, оня министър не струва, този не va. Не. Ако ти си мислиш за обществото и се радваш да живее в едно по-щастливо общество с благоденствие, тогава намери форма да стигнеш до него, дори това няма да ти намали достоинството и да му кажеш, слушай, аз мога да ти помогна, например, имам добри мисли. Така са учили моите ученици. Като отива при един пациент и колегата прави грешки, другия като ти казва, ела малко настрани, за да не го унижи пред другия пациент. Аз мога да ти помогна, но ако ти мислиш, че ще приемеш съветите ми. Това. И така става тя, така ги учих аз. Но не става изведнъж. На нас не трябва развитие. Ние не сме имали историческото просвещение 500 години, когато в другата страна, в Запада, и там има грешки, и там правят, и там има завист, но са се научили. Аз си изключвам варианта те да са някакво по-съвършено морално. Именно на цивилизация. Вижте, президента на Германия. Какво е направил човека? Нищо. Взел заем от приятел. От приятел е взел заем. Аз мога да ги скъсам тези пари, да ги хвърля, но аз съм ги дал на него преди това, преди да бъде той президент. Така. Но той каза така, аз не искам. Това е морална отговорност и си давам оставката. Министър-председател на Заксен си даде оставката за абсолютно, за мен, толкова безобидни неща, но това е. Значи, когато стигнем тази фаза на развитие в еволюцията ни, на възпитание, мисля, че и ние ще се оправим. Ще не трябва още 20-30 години. Правили ли сте си нещо на лицето? Някакви процедури? Не. Никакви? Не. А защо нямате бръчки? Имам бръчки. Нямате бръчки. Аз виждам. Някакви дребни, аз не ги виждам. Добре, не. Сега. Аз 50 години оперирам. Единствената ми болест е гръбначният стълб, както всички сърдечни хирурзи и голем и дълго, или хирурзи, които работят толкова години, понеже все в една и съща позиция стоят и гръбначният стълб се изкривява. Но сега... Так щях да ви попитам, ходите ли на лекар? На лекар, какво да правя при лекар? Сега, когато сам се опитвам с фитнес да се оправям. Ако ваш близък, понеже сме към финала на разговора, но аз ще ви поканя съвсем скоро да довършим. Това е, мисля, много важна тема. Да, тя е как да оцеляваме все пак, преминавайки през злото, пред омразата, пред удара под кръста, пред гнева и пред гадостта, как да оцеляваме и все пак да сме добри. Но само искам да ви попитам, ако ваш близък се разболее, какво ще му кажете? Лекувайте се в България или лекувайте се в чужбина? Не, ако тук има добри доктори и добри структури, тук аз ги съветвам, тук ще се лекуват. Аз мога да допренеса към това нещо с познанията, които чета. Зато и от 25 години говоря се едно и също. Continuous Medical Education. 3,5 милиона долара са ни дали State Department на мен, за да създам, да изграда системата за постоянно обучение на докторите. А в това обучение влиза именно това.